Айде, Господи, Татко наше бесен, благодарим Ти, Господи, за тази вечер. Благодарим Ти отново ни събираш, Господи Боже мой, благодарим Ти, благослови групата ни, Господи Боже мой, сега. Господи, нека да станем повече, Татко наше бесен, да слушаме, Господи, Божието Слово, чрез пастора ни, Господи, който е здрав, благословен, освободен, очистен. Господи Боже мой, благодаря Ти за тази радост и тази милост. Благодарим, че чухме добри новини, Господи Боже, Ти си Бог велик, Ти си Бог мощен, за Теб няма невъзможни неща, Господи Боже. И Словото каза към мене, погледнете, спасени, падете. Ние сме спасени, Господи, освободени, изцелени. Най-важно, Господи Боже, имаме Тебе, нашия Спасител, който, Господи, е сложил тази божествена ръка, Господи Боже мой, върху нас и ни падеш и ни закриеш. Където да ходим, каквото да правим, Господи, Ти си нашата предна и задна стража, Господи Боже мой. Благодаря на Бога за тази милост, която показваш към всеки един от нас, Господи Боже наш. Благодарим Ти, Господи, благославяй, освобождавай, изцелявай, помазвай, Господи. Нека, Господи Боже, благословиш тези, които са на работа сега, тези, които пътуват, да бъдат благословени, да се преберат живи и здрави. Където има, Господи Боже мой, събиране, Господи Боже мой, сега. Църкви, Господи Боже, да има радост и мир, Господи, да влизат, Господи Боже мой, там с радост, за стократно радост и най-вече изцеление. Защото за Теб няма невъзможни неща, Господи. За човека дано, за Бога не. Ти си нашия баща, който си ни призовава да бъдем в тази светлина. Господи Боже, избавени от тъмнината и ние се радваме, Господи. Радваме се, Господи, че сме при Тебе. Приближаваме се при Тебе и Ти пред нас, Господи. Ако ние се отдалечим, Господи, Ти не си отдалечават от нас, Господи, но ние ще бъдем до Тебе, Господи. До свършка ще бъдем до Тебе, Господи, за да можем, Господи Боже мой, да издигаме святото Име. Милост и благост да покажеш към всяка една душа, Господи. Радост, Господи, благоволение, Божие помазание, Господи, да почувстваме, Господи, Божието помазание в нас, Господи. Всяко лицемерие, всяко нещо, което пречи на всеки един, Господи, да очистиш, църквите да очистиш, Господи. Мъдрост и разна одеш на управниците, Господи, навсякъде, Господи. Нека да има мир, да спрат тези, Господи, войни, да има убийства, Господи Боже мой. В Израел, Господи, Палестина, Иран, Господи Боже, Русия, Украина, Господи, на много други места, Господи. Аз вярвам, че, Господи Боже мой, Ти можеш всичко. Когато викаме към Тебе и се молиме, вярвам, че този мир ще дойде, ще има радост, Господи Боже мой. Господи, Ти каза да не се страхуваме. Каквото е да е, Господи, ние не се страхуваме, защото Ти си с нас и Божията ръка е върху нас. Благодарим Ти, Господи Боже мой, сега дай слово на нашия пастор. Аз вярвам, Господи, той е здрав, освободен, благословен и помазан, Господи Боже мой. О, сарали камон, тук сили, Ти си нашия баща. Вярвам, Господи Боже, ще слушаме Словото, Господи Боже мой. Радваме се, Господи, когато сме в група. Радваме се, че можем пак, Господи, да чуем Божието Слово и да се радваме, Господи. Най-вече, Господи, да бъдем силни в Христа, Господи. Благодарим Ти. Благослови ни, Господи, и с нас остани. Слава на Господа! Брат Петко, там ли си, брат Петко? Помни се и тя го ще. Слава на Господа! Аз казвам Алин на Давидите на Авраам, пастори продължава с Добре, айде се помоля. Велики святи Божи, действите благодаря, Татко Небесни, за тази възможност, за тази привилегия, Боже. Благодаря Ти, Господи, че наистина, Боже, отново Ти виждаш едно семейство, християнско семейство, Господи, в което наистина, Боже, имаме си така вече мила един към други, Господи, почитаме си един към друг. Благославяме си, Господи, един към друг, защото знаем, че във всичко това може се състои силата, Господи. Боже, Ти казваш, че в последно време, Господи, ще изливаш от духа си върху всяка една това. Може да се моля тази вечер, Господи, да простиш греховете и да не виниш и да не чистиш. Единствено, Господи, да изливаш от духа си, Господи, върху всяка една това. Боже, благодарим Ти, Татко Небесни, че преди 2000 години повече, може, когато Ти беше разсъд на кръста заради нас. Господи, Ти, Боже, не само Ти, Боже, претърпя, Ти, Боже, понеси, не само понеси, Господи, но и Ти ни освободи от всяка трудност, от всяко нещо, Господи, което днес ще е, Боже, Той не натоварва, Господи. Ние сме Ти благодарим, че Ти си го победил на кръста, Ти си го изработил на кръста. Ти, Господи, си го преработил на кръста, Господи, и на нас остава радостта, защото казва Твоето Слово, че Ти във всичко това, Боже, изказа повече от победител. И си възседнал, Господи, на високо. Боже, благодарим Ти, че Ти мисли тялото, дай в това тяло, Господи, наистина
там където няма правилното взаимоотношение с Тебе, Господи, да има правилно взаимоотношение. Господи, там където брати и сестри си нямат, Господи, моля Ти, Боже, помири ги, Татко Небесен, да се помирим с Тебе, Боже Сен. Така че всичко да лекува Твоя свят дух, така че да няма пречки, Господи, който да пречи за нашето непослушание, което може, което ще ти попречи, ти да послушаш нашите молитви. Тази вечер, Господи, като един съвършен, идеален и чудесен Бог, аз си моля, Господи, да възстанови всяко едно нещо, Татко Небесен, за да може да чуеш нашите молитви, да отговаряш, да благославяш и да изцеляваш. Тата изцелява всички воли, може и ние си молим за апостол Фахри. Господи, не го издигаме, може не го благославяме, може да Твоето име. Вярваме и знаем, че Ти си този, който вършиш чудеса. Господи, Ти работиш в човешката вяра. Може, дай ни ние да бъдем от тези, които действат на вярата ни, да работим в Тебе и да очакваме, Господи, Твоето благословение. Моля си, Боже, в името на Исус, нека Твоето благословение, Твоят мир и Твоята любов да почива върху всички нас. Оставаме се с вяра в Тебе, оставаме се с упование, оставаме с утвърждение в Тебе, че Ти си верен, което, Господи, ще извършиш нужното и потребното за всеки един от нас. Благослови тази вечер, Господи, Словото си. Нека, Господи, Словото Ти може да преработи в нас и да дава плод. Преобразявай ни, Господи, утешавай ни, укрепявай ни, Господи, възрастявай ни, Господи, чрез Твоето Слово, така че не само да бъдем слушатели, но наистина да имаме един променен живот, един променен характер, Господи, живот, който угажда и се повава на Тебе. В името на Исус се молим. Амин, Боже, и амин. Алелуя, бъдете благословени. Амин, амин. Слава на Господа. Спрете ми хвалите, слава на Бога. Днес е темата, в която ще говорим, да прочитат Библията. Тук в слово темата е Бог не вижда ли? Ще кажа, защо казвам така. Живеем в усилни времена, време на войни между Русия, Украина, Израел и Палестина, Израел и Иран. И всеки човек знае, че света, в който живеем, става все по-несигурно място за живота. Няма къде вече, някой приказ, който отиваш на Запад и живееш. Ама виждаш, на Запад вече не става. Отидеш в Америка и там проблеми, навсякъде проблеми. Виждаме наистина времената, с последни времена, и Словото Божие казва, че тези времена ще бъдат основни времена. И в личен план, сега, като християни, понякога преминаваме през различни изпитания, трудности, болести и нормално да запиташ, Бог не вижда ли, Бог не знае ли, или къде е Бог. Но Словото Божие не дава отговор на всичко. Така че е хубаво, когато идват някакви такива неприятности, проблеми, да погледнем върху Божие Слово. В Псалом 3:19 казва така. Николай спи микрофон спри. Псалом, благодаря. 3:19 казва така. Много са неволите праведния, но Господ го избавяше и тях. Много са неволите така. Значи, виждаме, че Бог знае от началото края. За нас тези неща, които стават, са бъдеще. Не знаем от какво ще стане, не знаем от какво ще стане. И наистина хората са молят сега, наистина, да няма войни, да няма Трета световна война, да няма много неща, но Бог Словото предупреждава, че тези неща, които се случват, те ще се случват, така че Словото Божие е описано, това ще става. Но въпросът от нас иска, наистина, четейки Божие Слово, да стоим твърди в Господа. Не се поклащаме. И така Словото Божие казва така, Матия 2:6, ще чуете за войни и за войни слухове, но внимавайте да се смущавайте, понеже тези неща трябва да станат, но това не е още свършекът. Значи това говори, че времето на края наближава. Нека да погледнеш в този свят. Войните, земетресенията, наводненията, бедствията, глад, мор, трусове, ще се изпълнява. Не се всичко говори, че времето наближава. И сега е човек, къде е Бог? Бог не вижда ли? Чакай. Бог всичко знае. Бог ти може да бъде изненадан. Това е много важно. Вижте. Писание 57:15 казва така. Бог обитава вечността. Бог е на високо свято място, нощи там, където има съкрушено сърце и разкаян дух, за да се съживява. Иначе Бог обитава там, където има наистина хора, които го търсят. Ако и Бог да е навсякъде, той идва лично при човека. И когато нещо живе в тебе, и той е в контрол на всичко, човек трябва да се притеснява. Какво да става в този свят, не знам, че той е наистина. Всичко е в него, пред него е контрол. И сега, да не Бог вижда всичко това, което става.
Ще погледнем Словото Божие какво казва сега. Първо, в Изход 3 глава, когато Моисей има среща с Господа. И тогава Господ каза, иди и кажи на фараон да пусне ливите ми. И Моисей каза, кой съм аз, Господ? Аз заекам, почна да наистина се опита някакси да кажа, аз не съм човека. Но после Бог каза, ще бъде неприемно с тебе. И тогава, добре, сега като на хората, кой ме праща? И тогава Бог каза, аз съм този, който съм. Така ще кажа на хората. Знаете, тия думи на арамейски означават, аз съм вечно съществуващите, вечно живеещият. Или аз съм вечният Бог. Самата дума вечният Бог означава, че Бог от начало знае края. Всичко е пред Него. Бог ти може да бъде знал от нищо. Стават войни, стават земетресения, стават неща, които нас на хората на тези неща да смущават. Но Бог знае всичко. Всичко става пред Божите очи. Така че трябва да вярваме в Господа. Той е контрол на всичко, което става. Той вижда всичко, той е в контрол и той също и днес. Така че няма да се притесняваме. Сега, в притче 15 тика Словото Божие казва така, относно това дали Бог вижда всичко, вижда, трябва да го знаем. Някой може да каже, може да стават неща в този свят и Бог да не знае какво става. Ще нищо не става без Божие знание. И така че, но стават много неща, които може да не ги разбираме, но всичко става според Божия план, според Божията воля. Това е Божията воля нещо. Всичко се премине през тази земя. И сега важното е да знаем, ние като християни, как Бог гледа на този свят. В притче 15 казва така. Очите Господни са на всяко място и наблюдава злите и добрите. Значи, Бог е навсякъде. Вижда всичко, вижда добрите, вижда и злите. Някой ще каже, каква работа е Бог с злите? Каква работа е? Допри да повернем Господа и не си видел това число. И не си видел в този свят, който е върял към мата. Но Бог търси хора, които се покаят и да ги приеме. И ако днес забавя Бог времената, именно това е основната цел на Бога. Да може повече и повече и повече и повече хора да дойдат, да чуят, да повярват и спасят. Това е Божията воля. Бог разкрива времената. Някой казва, къде е Бог, що не е Бог? Чакай. Бог е контрол. Бог знае това, което трябва. Но от нас иска да стоим твърдо и да устояваме и да прибъдем в Господа. Не е трудно. Дръж здраво Словото Божие, вярвай в Господа, търси Словото Божие, покорявай се и върви с Господа с вяра. Много хора, вижте, тръгват с Христос, но с тях си света ги завладява. Искат да бъдат богати, благоуспяващи, преуспяващи. И видим като че ли фокуса е да бъдеш успял в този свят. И когато човек като си нещо повече, казва, да, благодаря на Бога. Аз съм богат, аз съм труден. Вижте, пазете се. Словото Божие в Коринтия, в Лука 12-15, сам изказа, внимавайте и пазете се от всяко користолюбие. Защото живота на човека не се състои в извитът на имота му. Може да имаш много, може да си богат, може да си успял, ама ако няма Господ, какво да ползва? Матея 16:26 Исус каза, какво ще се ползва човек, ако ще богатство на цялата земя, а загуби живота си. Така че центърът трябва да е Христос. Всички неща останали в този свят, те вече остават на втора линия. Така че не трябва да се отклоняем от Господа. Вижте, Словото Божие казва, че очи Господа са на всяко място. Значи няма място, където Господа не е. Няма място. Но Словото Божие казва, че наблюдава злите и добрите. Сега, значи Бог е безсъщ, той е все присъстващ навсякъде. Няма къде да го разберем. Но вижте, Словото Божие казва, че той е навсякъде и сега ще дам няколко стихове в псалмите, които описват това наистина. Че Бог вижда всичко и нищо не става без Негово знание. Псалом 33 от 13-19 казва така. Господ гледа от небето, наблюдава всички човешки чада, от местообиталище той гледа на всички земни жители. Онзи, който създаде сърцата им, който на всички им пъч работи. Никой цар не се избавя чрез многочислена войска, силен мъж се отървава от голямо множество. Ето окото на Господа е върху ние, които не се боят, върху ние, които се надяват на Неговата милост, за да избавят смърт душата им и глад да ги опаси живи. Слава да бъде на Господа. Значи Бог е навсякъде, той вижда всичко. Сега, Господ наблюдава всички човешки чада. Вижте, искам да кажа, като село, Бог е заинтересован от твоите творения. Значи той направи човека така да го остави на произвола и да каже, какво стане. Опитах, не става нищо. Не, напротив. Знаем, че когато Адам се грешиха,
той не ги остави. Той ги сгони. Но хората като село, той не ги остави. По-късно наистина знаем, че Бог си избра един народ. Чрез Авраам, еврейски народ, и наистина даде закона, да може хората да се озаптят своите грехове, но което е важно по-късно. Видно, чрез евреите Бог даде Христос. И Христос дойде на тази земя, наистина даде спасение на целия човешки род, на всички хора. Който вярва в него, казва, ще има вечен живот. Който не вярва, ще бъде осъден. Така че, виждам, че Христос изпълнява Словото Божие. И сега, всеки един човек е Божие творение, но Бог сътворението да стане Божие чадо. Там е, виждам, прелома къде е. И сега тук Словото Божие казва така, защото сме Негово творение. Създаден Христа Исуса за добри дела, в които Бог отнапред нали да ходим. Виждаш, Бог е наредил хората да живеят в праведност, в чиста, в святост. Докато, как виждам, човек, когато време преди да се грешат, колко хубаво си живеех с Господа, общувах с Бога, бях в единствена градина, обработваха земята и я пазиха. Нямаше проблем. Но когато видим да се грешат, да не се покорят на Господа и знаете какво стана си свят. Греха влезе света, че смъртта и смъртта милски човеци. Виждаме днес грехопадението, докъде е довело хората. Виждаме колко много грях процент на цялата земя. И причината за това е наистина греха на Адам и Ева. Всичко тръгнало там. По времето на Бог потопи цялото човечество преди греха. Содом и Гомора, това беше греха. И краят на света това ще дойде преди греха. Виждате така, ако на 13, преди си твърде свят, Бог не може да следва благословен на греха. Значи Бог е добър, Бог е милостив, но греха е това, което наистина отдалечава хората от вечността, от небето. Затова именно дойде Христос. Сега, Словото Божие каза, Господ омъжава всички човешки чеда. Сега да кажа нещо, което е важно. При Бог няма ли си приятие? Бог наблюдава и наистина, като ние като хора сега избираме с колко да общуваме. Този ме харесва, този не ме харесва. Този се пътяга, този не е толкова красив. Избираме хора, с които да общуваме. Избираме хората, с които да се приятеляваме, колко е така. Правим се отделни така приятелства. С определени хора споделяме, с определени хора не искам да ги виждаме. Това е света. Обаче, когато дойде, Бог казва сега, при Бога няма ли си приятия? И при християните и тята не си приятия. В Римляни 15 така, приемайте се един друг, както Бог Христа прие вас. Бог ни приема такива, каквито сме. Без значение расата, без значение цвета на кожата, интелекта, без значение името, без значение нищо не е значение. Има значение единствено вярата в Господа. Словото Божие казва, илате при мен, утринно време ще успокоя съдението на Господа. Да, всеки един човек утринно време, той е свят от греха. Но идвайки при Господа, ще имаш спокойно душата си. Сега, идва въпросът, след Бог гледа всичко, какво гледа Бог? И кой вижда? Въпросът е сега, какво Словото Божие казва така. В Второто писание, 16:9 казва така, че Божите очи тичат насам натам по лицето на цялата земя. Защото вижте какво търси Бог. Защото очите на Господа броят по целия свят, да се показва той мощен помощ на онези, които чият сърца са напълно предадени на Него. Сърцата. Той гледа това, което е вътре в нас. Помните, когато Битие 6 глава, преди да направи новия ковчег, каква беше причината да човечето да бъде избито? Причината беше, че сърцата им имаше само зло, зло, зло. Нямаше нищо добро. Вижте, в Битие 6:5 казва така. И като видя Господ, че се умножава покората на човека на земята и че всичко мисли за сърцето му, клоняха по сена към зло, сърцето вътре. Зато и Словото Божие казва, че когато човек дойде при Бога, това, което променя Бог, дава ново сърце, нов дух, да може човек да има правилното решение и да ходи в свят пред Господа. Старото естество на човека, старият човек, старото аз, той винаги влачи нататък към ада. Но новото създание, което е в нас, новият човек, той ходи към небето. Това е разликата. Сега, в Римляни 10 глава, говорим за сърцето, това е много сърцето. Тук не става дума за мускул сърце, тук място става дума за вътрешен човек в нас, който взима решенията. Вижте сега, словото не е празно, Притчи 4:20 се казва така. Повече от всичко, що пазиш, пази сърцето си, защото в него са изворите на живота. Че от решенията, които вземем сърцето си, това е живота, който избираме да живеем. И сега, в Римляни 10 глава,
Римляните глава 9:10 казва така. Защото ако изповядаш с устата си, че си Господ, и повярваш в сърцето си, че Бог си от мъртвите, ще спасиш. Защото сърце вяра човек се оправдава, с това прави се спасява. Виждаш ли, сърцето взима важно участие в решението за наше спасение. Не само да кажеш емоция, аз вярвам. Ако каза, много хора казват вяра, още вяра без дела, нищо не е. Словото Божие казва, Яков 2:17, без суети вярите перят. Нашата вяра, която е само така, да се страхуваме от Бога. Не, вярата има трябва да има дела. Самия Йоан Кръстител, когато проповядваше, много ясно казва в Матей 3:9 така, пренасяйте плодове достойни на покаянието. Много хора казаха, аз прощавай, и днес много хора при Господа, прощавай. Но обръщайки се, те се продължават да бъдат същи. Продължават да живеят стария живот, старите компании, старите грехове, всичко е по-старому. Само една разлика, че ходят на църква. Дали имат една табела християнин. С табела Бог не се пише от табели. Бог гледа на сърцето на човека. Това, което става вътре в тебе. И наистина, помните когато Бог прати Самуил, когато цар Саул беше се грешил, и той тогава Самуил плакаше Саул по това, което направи. Обаче Бог каза, не стига се плака за Самуил, иди в дома на Есей, там съм приготвил един човек, който наистина е по моите сърце. И този човек беше Давид. Нека погледнете какво Бог видял Давид сега. Вижте, искам да кажа, нищо не е случайно. Бог видя нещо от Давид. Сега другите брати бяха по-големи, по-снажени, когато не си казва силно тук Самуил казва силно този, обаче Бог казва, не, той, не, има друг. И накрая дойде Давид и тогава Господ казва на Самуил, не гледа на лицето му, че е голям, нито на високия му ръст, понеже съм го отвърил, защото не е като гледа човек, понеже човек гледа на лице, а Господ гледа на сърце. Бог знае вътре в човека какво има. Човек много хората да приеме мъжността, как е сложен, колко е красив, как се облича, колко е успешен, колко е наистина в този свят тачен от хората, но Бог гледа такова е сърцето на човека. И това е много важно сега. Бог гледа сърцето, това са, ако мога така да приведа, мотивите, желанията, стремежа, това, което е в човека. Те могат да имат два корена. И не, искам всичко от този свят. Да бъда богат, да бъда всичко от този свят, всичко, което свете му предай, искам да го имам. А другият е да кажеш, Господи, искам да го огъня на тебе. Това става в тебе. Божията пред хората, някои хора са правят много набожни, ама те са старите. Знаете, фарисеите, когато един фарисей покани Исус Христос в дома си, окей, няма става, няма чета, 39 си нататък. И той си надоопядва, и те се очукали, че той даже не си има ръцете. Ама не само ръцете, защото те имаха ритуали, минаха за до лактите и правиха там други ритуали. Той те само ти ги направи. И тогава той усети духа техните помисли и каза така, вие фарисеите, чистите външна чашата, а вътрешната е чистите мръсна. И така, чистите вътрешната, защото тогава всичко ще бъде чисто. Той ми каза, вие чистите външната, но вътрешната е пълно с гребеше насилие. Значи, ако няма истинско покаяние, ама няма че колко са духовни хората, колко те почитат, къде е голямата си голямота, това няма никакво значение. Пред Бога е важно вътрешното покаяние, не се истинско покаяние, което води към нов живот. И то става пак отново сърцето, така при малко. Сега, пътчета на човека, вижте, сега Йов каза така, пътчета на човека показват наистина какъв път иска той, как иска да живее. Аз съм казал много пъти, вижте, много истинско ще ви кажа, защо. Когато човек тръгва някъде на път, избира с какъв превоз да отиде на този път. Било с автобус, било с кола, било с самолет. Обаче той предварително знае на къде иска да бъде. И сега, ако запиташ един човек къде иска да пристигне, сигурно той ще каже, искам да отида до Америка. Добре, какъв е пътя? Трябва да фана самолет и нещо друго. Обаче крайна след точка къде е? Или къде си? Добре. Сега нормално е всеки човек, преминайки през тази земя, да си каже къде искам да бъда аз. Къде искам да пристигна. Сега, този свят, света, в който живея, ми предлага всичко хубаво. И аз ще пия весели са до синове дрехена. Къде е последната спирка? Последната спирка е гроба. Сега,
тази опция ми не ми харесва. Аз не искам да свърша, защото ме срещам. Има и нещо друго. И тогава нормално е да смениш пътя, превоза. Да смениш курса на своя живот. Да правиш нещо друго. Да смениш курса и кажеш, искам да бъда там. За да преотриш спасена спирка, избираш друг превоз и тръгваш по друг път. И аз ви кажа, че единствено чрез Христос има алтернатива. И се каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Ако не искаме да видим вечността в небето, единственият път към там е чрез Христос. Тогава не трябва да се надявам за този свят. Това, което Светът ни предлага, да каже, Господи, аз искам да бъда с Тебе. И сега Йов каза така, Йов, ти си каза така, от 4:7. Не вижда ли той пътища ми? Ще сега какъв въпрос има към Бога. И не брои ли всичките ми стъпки? Ако съм се подлъгал и ногата ми е бръзала за измама, но нека ме притегат с точни безден, за да узнае Бог непорочността ми. Ако се отнул ногата ми от пътя ми и сърцето ми последвало очите ми, и ако се засипило петно на ръцете ми, то нека сея аз да иде и нека се изкоренят посевите ми. Ако е било съблазнено сърцето ми от жена, и да виждаме, че той каза, ако се надбърта някъде, Бог знае. Бог знае. Кой иска да каже, никой човек не може да каже, аз съм съвършено правилен. Съвършено където. Всяка грешка има изпитана, всяка точка, всяка крачка. Ще кажа защо? И се ска така, няма правилен човек, който дължи да бъде да греши. Да, понякога се решаем човек, макар че не труднем греха. Но когато се греши човек, по-добре се покая и да проживее с Господа. Сега, относно живота вижте сега. Псалмите така, ние сме ценни пред Господа, разбирате. Човек е ценен пред Бога. Човек не е просто само така направено съзнание. Понякога ще има животни, които живеят на тази земя. Може да много да е кучета, котки, може да много да би така по природа като приятел на човека. Но единствено на човека Бог е дал вечен живот и човек е най-ценното нещо за Божиите очи. И сега, Псалом 139 казва така, 139 от 1:12. Господи, опитал си ме и познал си ме. Ти познаваш сядането ми и ставането ми. Разбираш помислите ми отдалеч, издираш ходенето ми и излягането ми и знаеш всичките ми пътища. Откъде знае Бог? Бог е вечен. Всичко знае. Така че каза така. Защото като думата ми още е на езика, ето Господ ти я знаеш изцяло. Ти си пред мен и зад мене и положил си върху мене ръката си. Това знание е причудно за мене. Високо е, не мога да го стигна. Къде мога да отида от Твоя дух? И къде да изпълня Твоето присъствие? А ако възлеза на небето, ти си там. Ако легна пада, ето ти си там. Ако взема клад на зората, се седа в най-дължите краища на морето и там Твоята ръка ще ме води. И Твоята сица ще ме държи. Ако река поне тъмната ще ме покрие, дори нощта ще бъде беда на теб. Наистина тъмната не скриваш от тебе, но нощта е свети като денят, тъмната и светлината са еднакви пред тебе. Колко чудесно слово. Вижте, Бог знае всичко. Бог е в нас, ние сме в Него. Така че наистина това трябва да насърчава. Не се притесняваме това, което преживяваме. Понякога можем да преминем през много неща, но в самият Павел и Варнава, когато създаваха църква общества, в един член страна каза така: когато повярваха те много хора, те се връщаха отново да ги насърчават. Им казаха така: през много скърби ще преминем до крилите Божие царство. Но това е реалността. Ние осъзнаваме, че живеем в едно време, където князът на тази сатана. Исус каза: мене гонеха и вашия аргумент. Ако мен не приемаха, вас не приемат. И така виждаме, че каза: ученика не е по-голямо от учителя. Така че много нещата, които си ги преживяват като живот, понякога досегат нас като християни. Но има нещо, което но. Какво да преминаваш? Знай, че Бог е с тебе. Бог каза: даже майка кълна се забравя с чувствите, аз няма те оставя, аз няма се забравя. А Исус каза последните от Евангелие на Матей, каза така: ето аз ще бъда с вас през всички дни до свършека на века. Сега, важно е наистина сърцето какво решение взема човека. Ще кажа, защо понякога има хора, живеят в беззаконие, вършат един куп грехове, грях се тях, не се притесняват. И после като дойдат неприятелите са главата ми: ама къде е Бог? Защо Бог така допусна? Чакай. Когато ти се грешаваше, когато ти живееш без да се от Бог, и гледа така, когато си ще починеш. И дойде после на главата ти това, което става. И наистина човек трябва да разбере, че трябва да внимава как живее, как ходи с Господа. Вижте сега в Римляно, 2 глава, се казва така:
Римляни 2 глава, от 6 до 8. Който ще въздаде на всеки според делата му. Значи виждаме, че Бог е справедлив. Няма как да живееш в грях и Бог да каже, ела така, моето ще се нищо, айде. Ела така. Няма така нещо. Разберете ме, когато човек приема Христос, когато се покая, вече има един път на освещение. Бог приема грешника да го променя. В Словото Божие никъде не казва, елайте приемам каквито сте и оставете ги каквито сте. Няма такова нещо. Сега, тук казва така. Вечен живот на тези, които се постоянстват добри дела, търсят слава, почва да смъртия. Вечен живот те, които търсят спасението. А пак някакво негодование на ония, които са твърдоглави, не се покорят на истината, а се покорят на неправдата. При човека винаги има два пъти, две решения. И от него за изкочи да бере света, съществено слабости, пороси, грехове и краят ад. Или тесния път, който води към небето. Да, едния път е видим, другия с вяра. И сега хората казват, искам да пипна, добре, както ма каза, докато не пипна, ама Господ каза на Марта и Мария, ако не повярваш, нямаш Божия слава. Така че иска се вяра. И наистина, това е много важно да оставим с Господа. И сега в Псалом 125 казва така. Псалом 125. Не трябва да се оставим в този свят, света да накоригира, едва не света да направи подобен на себе си. И трябва наистина да стоим твърде вярата. Псалом 125 казва така. А тези, които отклоняват критите си пътища, Господ ще отведе заедно с тивни, като беззаконие. Това е много силен стих. Ще прочета. А тези, които се отклоняват в кривите си пътища, Господ ще отведе заедно с тивни, като беззаконие. Значи виждаме, че даже в Езекил има много силен стих, който казва така. Ако праведният живее цял живот праведен живот и накрая си реши, накрая живот си, да направи греховете, които прави света, нищо това, което е бил при това, няма да ще заправда пред Господа. Заедно с останалите хора ще и въпада. Но ако върши цял живот неправедни грешки, както беше на към кръста, и накрая на живота се върне към Господа, нищо това, което е бил преди, няма да запомня. Бог наистина дава на човека свободна воля да избира. Това е важно, вече разберем към кръста, накрая каза Господ спомени за мен. Господ каза, ти още нещо, което прави. Така че, важно наистина. И вижте сега, важно е самите ние да вземем правилно решение пред Господа. Как ще прекараме живота си, ще кажа, защо няма друг, който да изберем след тебе. Сега, Божие Слово не предупреждава, но не дава и наистина алтернативата. Да внимаваме как живеем. Притчи, 5 глава, 20 казва така. Защото пътищата на човека са предпочитани на Господа. И той внимателно измеря всичките му пътеки, всичките. Нечестивият ще бъде примчен в собствената си беззаконие и ще бъде стигнат с връзките на своя грях. Той ще умре, защото е пренебрегнал полката и от голямото си безумие ще се заблуди. Това е истината. Ма някой хора казват, ама искам да живея сега на този момент. Живей. Аз много пъти говоря на хора за спасение към аз се викам, пари, мен себе се живее. Това не, чакай. Аз не кам да умираш. Аз ти показвам истинския живот. Приеми Христос и живее с вяра в Господа. Словото Божие така, праведни ще живее чрез вяра. А дявола каза, остави там в небето. Живей сега тук. Яш, пи, но си навидях, виж колко хубаво, сладко, ядене, пиене, купоне. Дявола замъдява ума на хората. Аз съм казал много пъти. Когато идват такива изкушения срещу вас, разберете, че има духовни нещата. Този, който стои за завесата, е дявола. И както рибаря, когато съм казал скоро, когато рибаря стават на куката я хвърля и хваща рибата, така дявола хвърля изкушенията в този свят. И много християни имат за жалост, които се улавят тези неща. Защото бъде внимавайте и пазете се. Внимавайте и пазете се. Вижте сега. Има един си, който е много силен като предупреждение. Лука 21 глава, това е именно за последното време, за християни. Вижте, това не е за хората в света. В света хората се избират своята орис. Словото Божие предупреждава тези, които вярват в Господа, да бъдат внимателни. Казва така. Но внимавайте на себе си, да не би да натият сърцата ви от прияждане, пиянство, житейски грижи и постигне онен ден влеза като примка. Виждаме, ловеца идва. Така че много важно са, не се подаваме всички неща. Сега, има два вида хора и две позиции спрямо Бога. Сега, има едни хора, така, няма Бог. Ако има Бог, що Бог не се намеше
едва не за тях Бог е този, който Бог е тяхно сърце. Така, аз съм Бог. Аз имам всичко, което искам, правя което искам. И мисля, че това е наистина всичко за тях. В Псалом, това е една друга хора. Женска така. Безумният рече сърцето си. Няма Бог. Похвалиха се, сториха зли дела. Няма кой да прави добро. Господ клани от небесата на човешки чада, за да види има ли някой разумен, който търси Бога. Бог колко е добър. Въпреки беззаконието, защото Словото Божие казва, че по последно време беззаконието се промножава. Въпреки беззаконието, въпреки греховете на хората, Бог продължава да търпи. И каква е целта? Целта е все повече хора да дойдат при Него. И Словото Божие казва, но това прави безумие. Обаче, още пречощен език, Псалом 10.4 каза така, отново за този тип хора. Нечестивият гордостта си каза, Господ няма да изиде. Ще му помисля, че няма Бог. Когато един човек не вярва, че има Бог, той няма критерии за добро и зло. Той ще мисли, че той си е прав и това, което мисли, че е добро за него, това е добро и за този свят. Старай се да кара така. Но разберете ме, за това Словото Божие, това има дебилата ни на Библията. Там е написано как трябва да живеем. Ти си Божие творение, си Божие деца и Бог е дал Словото Божие основни правила. И наистина, трябва като християни, трябва наистина да запримем тези неща. Сега, разумният може да каже, че това са хората, които търсят Бога. Знаете, не може да има такъв човек, който да премине през тази земя и никога не се запита, добре, с какво става след като свършиш това? Всеки човек се запита в този момент, какво ще стане с мен, когато ще свърши? Обаче, има хора, които се запитат, много бързо минава този въпрос през главата им. Не търсят отговора. Това е вече проблем на самия човек. В Словото Божие, Деяния 17 глава, самия апостол Павел каза така, вижте, това е много важно. Кой е Бог? Направил от една кръв всички човешки народи да живеят по лицето на цялата земя. Като при времена, защо? За да търсят Бога. Дълно биха го напипали, ако той да не е от тях. Защото в него живеем, ние се съществуваме. Виждаме, че тук Словото Божие много ясно говори. Бог е създал човека. Бог е създал всичко около нас. И ни казва така, за да търсят Бога. Целта на човека е да потърси и да намери своя Създател. Сега много хора, когато ги запиташ за какво живееш на тази земя, какъв е човешки смисъл, някъде да седеш семейство, друг да оставиш деца след себе си, друг да посадиш дърво, друг да правиш къща. Всеки търси някакъв така смислена причина в този свят. Нещо добро. Обаче истинството на човешкия живот е да потърси Бога и да бъде спасен. И това е, вижте, Еремия 29 казва така. И ще ме потърсите. И ще намерите, когато ме потърсите с цялото сърце. А Амос 5 казва така, това е много силен стих. Потърсете Господа и ще живеете. Без Господа има едно временно съществуване на тази земя. Идват хората си отиват. И ако намерят Господа, жалко им за всичко. Жалко е. И вижте, Лука 6 глава, 67 си казва така, че тук дава наистина как човек може да е при Господа, да преосмисли това, което Бог му говори със свето и да си да разбере, че има нещо повече от този свят. Така, всеки, който хожда при мене, ще моите име и ги изпълнява. Ще ви кажа хубава притча. Притча на човек, който като построи къща, изкопай се дълбочи, положи основа на каналата и когато стана наводнение, реката се устреми върху него, върху една къща, но не падна, можа похлъчето беше здраво поставена. Когато основата е стабилна, когато основата е вяра в Бога, чрез Христос. Какво да става в нашия живот около нас? Ще дойдат бури, ще дойдат неприятели, ще дойдат боли, ще дойдат страдания, много неща. Но нищо не може да похвати, защото човек е положил вяра в каналата Христос. Но когато и той идва в църква, ще живее в този свят, едва не с някакъв света, да как в този свят, в църквата и си мисли, че е християнин. А който слушай не изпълнява, значи много хора слушат, ама да изпълняват. Прилича на човек, който е посетил къщата на земята без основа, върху която се устреми реката на четвърта и стъртането на една къща беше голяма. Беше голяма, защото беше къща голяма. Така че не е важно колко голяма е ти къща, спасилната земя. Еуфория. Може да става много успешен човек в този свят. Важна е основата. Христос. И сега, искам да кажа някои неща. Словото Божие каза, окото на Господа върху уния, които му се боят и се надяват на Неговата милост. Това е много важно сега. Някой ще каже, защо трябва да се боят Господа? Вижте сега. Тук не става дума за
панически страх. Тук става дума за богобоязън. Значи Бог е велик, Бог е създател на небето и земята. И Бог иска Неговото творение да го почита. Много важно това ще вижте, почита е много важно. Псалом 147:11 казва така. Ще почнем го сега, после ще послушам Бог. Псалом 147:11. Господ благоволява в уния, които му се боят, в уния, които уповават на Неговата милост. Тук не става дума за панически страх, тук става дума за богобоязън. Страхът от Господа начало на мъдрост, казва Словото Божие. Значи, и това е много важно, вижте сега. В Псалом 34, Псалом 34, 15-17, може да си прочета, които са важни да дадем, че Бог вижда всичко и нищо не става без Бога. И когато човек уповава на Господа, вече живота му има спокойствие, има мир, защото знае, че Бог е контрол на всичко. Какво да става в този живот, знае, че Бог няма да остави, Бог няма да се прави. И казва така, Псалом 34, 15-17 казва така. Очите на Господа са върху праведните и ушите му към техния вик. Бог не само вижда, но Бог и чува. Важно е ни като християнин. След така станеш, помоли се на Господа. На обяд, когато бъдеш малко време, помоли се на Господа. Има и време с Бога, разберете ме. Много хора казват, ама няма време сега, няма време за Бога. Имам време, имам толкова неща да свърша на тази земя. Чакай. Бог ти дава живота. Бог дава здравето. Бог дава възможности. Бог дава талантите. Всичко дава Бог. Бог дава всичко, дните са Негови. В Псалми така, в твоите ръце са времената ми. Йов каза, в ръката на Бога е живота на всяка твар. Всичко в Бога. И ти кажеш, няма време за тебе. Това е нехайство. Това е как ти кажа, много лошо е така, ако човек не разсъждава още от тези неща. Това е едно нехайство към нещо, което Бог прави за нас. И наистина, ако човек на тази земя нехае за Бога, то тогава какво чакаш от Бога? Какво чакаш? И каза така, праведните викат и Господ ги чува и от всички беди ги избавя. Виждате какво става, че праведните викат и Господ ги чува и всички беди ги избавя. Какво е следствието това вижте? Когато човек има страхопочитание. Словото бърка, за да избави от смърт душата им и в ден глад да ги опази живи. Псалом 37:25 казва така. Млад бях, остарях, не видях праведния оставен, нито потомство му да проси хляб. Сега, има едно предупреждение, с което наистина така би желал да завърша. Псалом 50:20-21 казва така. 21-20, така, ако човек сега примерно, нека така, някой ще каже, ама, кой си брат, аз познавам християнин, ама той живее в греха, още не му пука, обаче, Бог го благославя, той едва не трупа съкровища, прави много нечестни неща, ама и ходи на църква, едва не Бог не го наказва. Чакай. Не дейте на тези неща. Ще кажа защо. Виж сега, ето примерно, така някой брат се грешава. И Бог мълчи. И Бог каза така. Поне си сторил това, и аз мълчах. И ти си помислил, че съм подобен на тебе. Поне да си мислим така, че когато ние се грешаваме, нас не е добре. И си свикнал за греховете си, едва ли Бог е той свикнал с нашите грехове. Чакай. Бог не е човек. Бог не може да си ги стоя грех. Бог иска да оставиш греха си и така да дойдеш при него. Но ако ти се заблуждава, че живейки в грях и наистина Бог ще приеме, въпреки тези греховете си, това е една голяма заблуда. И ти Словото Божие казва, че в последните времена Бог ще кажат, Господи, Твоето име правим тези неща, правим много неща. И Бог каза, махнете се всички вие, които вършите беззаконие, не ви познавам. Това е истина. Така че животът пред Бога е важен. Не само това, което говорим, а това, което живеем, това е по-важно. В Словото Божие не се един човек го на своя комшия. Той бил християнин, други му не вярваш. И сега говоря, комшо, ела при Бога, ела защото така, нали, има вечен живот. Комшо, все не на мен. Сега настрелял и казва, има казал, сега плашал го. И не освете комшия му казал, комшо, животът ти толкова силно говори, че не мога да чуя това, което ми казваш. Защото той живел като него. Той върши всички грехи към него. Няма никаква промяна. А само говоря за Бога. И той му казва, животът ти говори друго. Вижте, пред Бога е много важно да има първо истинско покаяние. Истинска промяна. Истински живот. И тук Словото Божие казва така. Ти си бъдеш съм подобен на тебе. И после казва, вижте сега. Но аз ще изоблича. И ще излезе всичко това пред очите. Затова разследите вие, които забравяте Бога.
Да не би да бъде скъсан без да намери кой да я избави. Вижте колко е страшно. Който принася жертва на хвала, той ме прославя. И на онзи, който оправя пътя си, ще покаже Божието спасение. Виждам, че винаги има шанс човек да оправи път си. Нека Бог да благослови. Наистина да знаем, че Бог не обича. Бог е добър, но иска наистина Бог вижда живота всеки от нас. Нека всеки нас да коригира. Ако някъде има слабости, пороци, нека да проси от Господа. Бог вижда всичко. Бог има отговор на всяка една молитва, разберете ме. Има. Нас иска да оставим, да прекараме време с Господа, да бъдем най-вече чести с Него. Искрени. Тук човек може да издържи. Пред хората може да бъдем много свети, много набожни, както бях фарисеите. Но Исус каза за фарисеите, тези хора стат се говорят за Бога, същата се държат от Него. Така че нека Бог да благослови, нека да знаем, че Бог не вижда винаги навсякъде. Нека стъпка в стъпка да вървим към небето във всяка честота. Нека Бог да благослови. Нека сега запомня накратко. Гаре! Святи небесен Татко, пред Тебе си може в този вечерен час. Благодарен си, Боже, за Словото, което дойде към нас. Боже, не знаем, че Ти виждаш всичко, Господи Боже. И нищо не става на тази земя без Тебе, Господи Боже. Всичко пред Твоите ръце, Господи Боже, пред Твоя поглед. Си алфа и омега, Ти вечният аз съм, Господи Боже.